Здравейте, приятели и абонати на канала на DeskTop.bg. Днес ще ви представим една от нашите G-Rex конфигурации, която е базирана именно на Atal Trick риговете. Единия, както знаете, е Ultimate Gaming, а втория вариант е Ultimate Encoding. Сегашната конфигурация е малко по-къстъм изпълнение, но отново е базирана именно на концепциите на Преслав. Конфигурациите на Преслав сме ви ги показвали и в други епизоди и ревюта в нашия канал. Тази е по-интересна, защото, както знаете, в последните седмици и по-скоро месец имаме обявени ново поколение на NVIDIA, имаме нови поколения процесори на AMD Ryzen. Също така и съвсем наскоро AMD представиха и новите си видеокарти, които са 6800 и 6800 XT. В днешното видео ще поговорим именно за конфигурация, която да съчетава най-новите неща, излезнали през последните седмици, а именно процесорите на AMD с актуалното и най-мощното от NVIDIA, а именно новото им поколение карти RTX, а в случая тук имаме RTX 3090. В G-Rex конфигурациите, които са заложени идеите на Преслав, именно едната конфигурация е насочена към Ultimate Gaming, а другата е конфигурация, която по-скоро да изпълнява задачите, свързани към един сериозен стример, обработка на видеа, стримване и всички други съпътстващи графични задачи и въобще процеси, свързани с работата на един сериозен стример. В сегашната конфигурация сме се постарали по желание на клиента да съчетаваме и двете неща, т.е. направили сме един наистина по-различен Ultimate, като той съчетава нещата, които са свързани както с сериозната работа. Тази конфигурация ще бъде използвана както за сериозен гейминг, така и човека, който ще я използва, планира да работи много сериозно на нея. Така че именно двете цели, които Преслав разделя в две конфигурации, тук ги имаме съчетани в една. Задачките, които ни даде Преслав при самото проектиране на конфигурацията, е едно и може би основно нещо е, че те ще се ползват изключително дълго време и буквално няма да спира. Т.е. uptime-а на един такъв билд ще бъде изключително голям. И това, което ние сме се постарали да заложим в един такъв G-Rex билд, е именно той да бъде функционален, да може да ползвате максималните му параметри, без той да вдига излишно шум. Така че една от основните задачи е тази конфигурация да се ползва нон-стоп и тя да бъде максимално тиха и ефективна през цялото това време. Затова първото нещо, за което ще поговорим, и реално то няма да са така повече интересните за вас процесори и видеокарта, тук ще поговорим за самата кутия, защото именно на базата на нея изграждаме цялостния билд. Той ни дава възможности както да реализираме тихо и ефективно охлаждане, така и вече да позиционираме различните компоненти. Кутията, на която отново сме се спрели тук и в този билд, и на Преслав в билдовете, е отново модел на BeQuiet. Това е DarkBase Pro 900. Това е една от най-масивните кутии, които са в този размер, но това, което е по-специфично за нея, е именно възможността, която ни дава да комбинираме различен хардуер и в същото време да изградиме такава къстъм система за охлаждане, която е къстъм луп с хард тюбинг, като в същото време цялата конфигурация успяваме да я запазиме максимално тиха и при максимални натоварвания, както на процесора, така и на видеокартата или на двете взети заедно. Както може да монтирате огромен брой перки в предната част, така може да изградите същото нещо и в горната и задната част, като това, което е по-специфично при този модел DarkBase, е именно тишината. Тя е изградена на базата на специални лабиринти, които тук имате в горната част, имате лабиринти за въздушния поток също така и долу и най-вече в предния панел, който също така е и отваряем. Така кутията ви дава достъп първо до елементите, които са тип филтри за почистване,
така и отваряйки предния панел може да свалите допълнително температурата на вашата конфигурация, ако тя извършва интензивни дейности в дълъг период от време. Самата кутия позволява голям набор от перки, тук може да монтирате 140 мм перки, така и както ние сме подбрали 120 мм, съчетани именно с водното ни охлаждане, но най-важното е в такъв билд да се постараете самите перки да бъдат с PVM реглаж, което и ние сме направили, за да можете изключително финно да настроите кривите за управление на вентилаторите. Това ще направи вашата конфигурация доста по-тиха и също толкова ефективна при всичките работни режими. Освен двата диска, които са скрити тук зад декоративния панел в специален кейдж, така имате опция да добавите допълнителни кейджове и може да изградите много сериозен сторидж в една такава конфигурация или в такъв билд. Съответно, ако сте човек, който обработва видеа и постоянно надграждате именно сториджа, на който съхранявате или правите архив, тук тази кутия позволява именно такова нещо, но съответно то трябва да бъде проектирано още при самото задание, защото примерно водното охлаждане, в случая тук имаме къстъм водно на ЕК, трябва да бъде съобразено с това нещо, за да могат тези кейджове, които са в предната част, да могат да съжителстват именно с едно такова къстъм водно. Тази кутия позволява изключително голяма гъвкавост, именно как да бъдат подредени кабелите, както голяма част от тях може да бъдат скрити в декоративния панел, така и отзад имате изключително много места, където може да подредите всеки един от кабелите, допълнителни контролери и особено когато става въпрос за повече сторидж, ще имате и допълнително захранване и SATA кабели, които трябва да минат през задните панели. В крайна сметка кутията е нещо, което помага да изградим този билд, но вътре именно другия хардуер е по-интересен. Тук сме се спрели на най-новото от AMD, а именно съвсем пресни излезлите процесори от новото 5000 поколение. Тук имаме процесор, който е Ryzen 9 5950X, който е най-мощният процесор в момента именно от този AM4 сокет. И при нашите тестове, които правихме и съответно ви показахме и в нашия подкаст, това е изключително добър продукт. Първо, че именно заради големия си набор от ядра и нишки е изключително подходящ за сериозна работа, така и вече който го ползва за гейминг, няма какво да му липсва, защото тук имаме всичко нужно от един процесор, който е в максимума си. Една от особеностите при тези нови процесори, които нас до някъде ни изненадаха и не чак толкова, е, че тези процесори, въпреки голямата им мощност и перформанс, който са способни, процесорите са сравнително хладни, което ни позволяват да реализираме наистина един такъв тих, буквално леден билд, който да ползвате на максимум и да не ви шуми излишно. Процесорът тук за пореден път е комбиниран с дъно на Gigabyte. Много пъти сме ви казвали, че за такива билдове предпочитаме дъна на MSI, на Gigabyte, защото първо са изключително приятни за настройка, стабилни. Другото, което имат много хубави фичери, като позициониране на SSD дискове. Съответно имате нужните heat spreader или на български казано охладители за SSD дискове. Когато говорим за сериозна работа, едно такова нещо смятам, че е абсолютно нужно, защото един от елементите, които в една такава работна машина грее сериозно, е именно SSD диска и такова дъно ни дава именно такива екстри опции, които можем да използваме. Конкретният модел, който тук сме използвали, е Gigabyte Aorus X570 Elite, като тук имаме опция буквално да наредим 3 NVMe диска. И съответно другите предимства, които аз харесвам по самото дъно, е изключително адекватно позиционираните хедъри, както за самите вентилатори, така и ако имаме вече неща свързани с RGB подсветка. Както виждате, този билд е изпълнен в по-ограничени цветове, в случая сме базирали водното на син цвят, а вентилаторите на бял. Но във всеки един момент вие може да си го програмирате и да бъде в други цветове, както и много популярен тъй наречения Rainbow ефект. Така може тотално да смените цвета на целия билд,
Самата течност също след време може да и смените основния цвят. Ние използваме течности на ЕК отново, които са Solid модел. И буквално при следващата ревизия, която е хубава да се прави на всеки 2 години на едно такова водно, може да смените цвета и да въобще да получите машина с изцяло различно усещане. Тези конфигурации по принцип се комбинират с изключително мощни модели. В случая тук имаме най-новото на NVIDIA, а именно тяхната 300 серия. Модел на палит, който е под името GameRock RTX 3090. Изключително интересен и добър модел на палит. Тук имаме много сериозно реализирано охлаждане, както като радиатори, така и като обем самата карта е доста масивна. Така че от палит са се постарали техния модел GameRock 3090 да имате всичко нужно, както за сериозен гейминг, така и ако използвате, което аз смятам, че повечето хора, използвайки 3090, ще правят, да извършват сериозна работа именно с тази карта, независимо дали тя е свързана с видеообработка, стриминг или други задачи. Говорихме си за Storage и че тази конфигурация е малко по-различна от концепцията на Преслав. Преслав в неговите два билда, единия беше насочен към гейминг, там имате един базов Storage, който е абсолютно нужен за повечко игри, докато в Ultimate Encoding там имате допълнително Storage, който може да бъде базиран примерно на 2 по 4 терабайта диска, 8 терабайта или нагоре, в зависимост от вашите нужди. Докато тук клиента, това което си е поръчал, предимно да бъдем базирани на SSD дискове. Имаме два модела на Corsair, MP600 и MP510, като MP600 е 1 терабайтов модел. Както знаете, X570 има Gen 4 поддръжка именно на такива дискове и тук сме се постарали да извадим максималния перформанс именно с този 1 терабайтов MP600 диск на Corsair. И втория Storage е именно отново модел на Corsair, като тук имате MP510, който е 4 терабайтов модел. Да, вече на пазара има много сериозни дискове. Corsair предлагат буквално до 8 терабайта дискове, които са именно NVMe базирани. И тук тази конфигурация именно ще се възползва от тези нови поколения и нови размери. Corsair са се постарали да сложат наистина сериозен охладител, който смятам, че при такъв високо ефективен диск е изключително нужен. Нека да си поговорим и за RAM паметта. Тук отново сте базирани на DDR4 памет. Като една такава конфигурация, особено когато става въпрос за сериозна графична работа или обработка на видео, аз смятам, че абсолютният минимум е 32 гигабайта, но тук за специфичния билд сме се спрели именно на 128 гигабайта памет. Тук имаме 4 модула по 32, като знаеме, че при това ново поколение Ryzen платформата се възползва от именно по-високата скорост на памет и тук сме избрали модел, който е на 3600 Hz. Съответно, при такъв голям обем памет е хубаво да се извършват нужните тестове. Всяка една такава конфигурация преминава минимум 24 часа тестове, за да сме сигурни за абсолютната съвместимост, но при този модел на Corsair, а именно LPX Vengeance модел на 3600, тук няма никакви проблеми, както в съчетанието му с Ryzen 950 и 950X, нито пък има проблеми с даната на Gigabyte X570 Aorus. Тук в този сериозен билд отново имаме hard tubing, което може би е най-елитното изпълнение на такъв тип охлаждане. Имаме тръби, които специално се огъват в комбинация или по проект, именно базирани на този къстъм билд. Това, което е интересно, че всяка една такава конфигурация, ние се стараем да бъде различна, да бъде изпълнена по начин, по който да бъде уникална. И дори да си купите G-Rex, който е базиран именно на конфигурациите на Preslav Ultimate Gaming или Ultimate Encoding, вашия къстъм луп ще бъде изпълнен по различен начин. Един от плюсовете, които вие при самата задаване или при самата поръчка може да си изберете цвят на течността,
така и съответно вече ние се стараеме всяка една конфигурация да бъде изпълнена индивидуално. Тръбите, които използваме в този билд, са отново продукт на EK. Те са 16 мм, EK правят и модел, който е 12, но за този тип билдове и за този обем конфигурация ние смятаме, че 16 мм тръби са правилния път, по който трябва да се върви. Съответно сме подбрали правилните фитинги, които пак да спомена, че са модел на EK. Не е хубаво да се комбинират различни фитинги с тръби, които да не са от един и същи производител, защото в крайна сметка това ви е една от най-важните свръзки, именно изграждащи един такъв къстъм воден луп. Също така дава възможности и за апдейт или апгрейд. Когато картата бъде апгрейдвана с воден блок или се вземе модел, който е директно с интегриран воден блок, самия къстъм луп може да бъде изграден изцяло около това нещо. Самата видеокарта да бъде интегрирана в този луп и така изградена системата ни дава възможност ние да я апгрейдваме по всяко едно време с малки промени, без да губиме от ефективността и самата и тишина. Подбрали сме 360 мм радиатор за конкретния билд, но това също може да бъде апгрейдвано. Самата кутия позволява допълнително добавяне на още радиатори, може да позиционираме радиатор и в горната част, като така можем да вдигнем още повече ефективността и ако надграждаме след време с по-мощен хардуер или сложиме и видеокартата да участва в самия къстъм луп, самата система позволява изключително лесно надграждане. Това е един от плюсовете. Другия плюс, който е самата система изключително лесно се ревизира, за разлика от All-in-One охлаждането, казвал съм го и друг път. Тук можете много лесно да почистите самата система, да дозаредите с различна течност и като цяло изглежда доста по-добре от едно All-in-One водно. Една такава конфигурация няма как да бъде завършена без самите кабели, които са в предната част. Използвали сме кабели на Gillette. Тук имаме модел, който е черен цвят, 3-8 пинови и 24 пинов кабел, захранваш нашето дъно. Относно видеокартите, конкретната конфигурация е базирана на модел RTX 3090, но при другите конфигурации може да избирате модели както да бъдат 3070, 3080, в различните варианти, даже този модел на EVGA for the Win 3 е изключително подходящ за такъв билд. Така че G-Rex конфигурациите остават изключително гъвкави, особено когато става въпрос за такива експлозивни машини. Може да разгледате самите опции, които са отдолу под всяка една конфигурация и ако прецените или търсите консултация, така че вашата конфигурация да бъде малко по различно конфигурирана, може да ни пишете на имейл office@maimunka-laptop.bg, където ще ви дадем индивидуална консултация, така че да направим един такъв билд, както и този тук до мен. Една такава G-Rex машина може да бъде изключително гъвкава и да бъде изпълнена именно по начина, по който вие виждате един такъв билд, да краси хем вашето бюро, хем да върши сериозна работа за вашите проекти или пък да се забавлявате с интересен гейминг. Надявам се, че конкретният билд ви беше интересен и след като разказахме всички детайли, които са свързани с него, не забравяйте да се абонирате към нашия канал, да цъкнете камбанката. Също така може да посетите и нашия Discord канал, където показваме неща както от ежедневната ни работа, така и дискутираме последните хардуерни новини или решаваме хардуерни проблеми. Така че не забравяйте, може да ни посетите в Discord канала, линк може да намерите отдолу под самото видео. Аз съм Алекс и от екипа на Desktop.bg ви пожелавам приятна седмица и до нови срещи. Чао!